Здравейте, аз съм Шерокекс и както виждате днес играем Minecraft Pocket Edition и в днешният епизод What the fuck, тук ми е изчезнало нещо. И в днешния епизод ми е изчезнало нещо, да. Така. Как се видя от заглавието, ще направим кукшарник, който ще го лепна ето тук. Момент сега. Да прекараме първо пътечка. Да видим горе-долу къде точно ще бъде. Хоп. Айде бе. Така. Понеже много си го обичам тия кукушленца, затова реших и да си направя някакъв кукшарник, който няма да бъде кой знае колко интересен, може би ще бъде, да, не знам, ще видиме. Дано ви бъде интересен на вас, така ще взема това дърво, ще взема олак-луда, ще ми трябват слапчета, олак-слапчета, ще ми трябва... Къде има трапдор? Трапдор? Добре, беше на много шит мястото от трапдор сега. Ай, тук някъде го мернах, ето го. Така, и ай сега да го започнем. Ще има една входна врата. Опа. Ето така. Тук така. Вътре трябва да бъде... Абе, сега ще видите как трябва да бъде. Хоп, ето до тук. Всичко трябва да има... Оп, не. Трябва да има 3 места. Ох, 3 блока, аз не мога да боря. 1, 2, 3. Хоп. Така. Така. Не е задължително да слагам това тук, но аз ще го сложа. Така. Да бъде симетрично. Тук колко блока съм минал? Добре, минал съм 2 блока. 1, 2. Хоп. Ето така. След това... Опа! Грешка. Тук. Айде бе. Тъй. Сега. Да наредиме това така. Хоп. Да се надяваме, че се получи, защото за първ път правя такъв кукшарник. Даже на компютър не съм правил, така че... Да се надяваме, че няма да бъде фейл. Хоп. Хоп. Ето така. Подът ще го направим от нещо по-различно. Да си изберем от уния блокчета момент къде сте. Ето ги. Така, нека бъде кафяв подът. Все пак... Да бъде някакъв по-тъмен. Все пак е кукшарник. Айде чупи. Чупи да сега не броя. Оу, браво. Не бати комбото. Така. Момент да литна. Така, гледам надолу и пукам. What? Добре, интересно как го поставих там. Цъкнах явно отстрани на стената. Хоп, хоп. Така. Сега падаме. И започваме с нашата основна идея. Така. Айде бе. Тъй. Не тук. Извинете. Така. Хоп, айде. Нещо бъгва. Ето така ще изглежда нашият кукшарник. Момент. Добре, това трябва да сочи нагоре, бе. Момент. Това няма как да стане така, май. Може би да го поставя. И така трябва да стане. Да. Ето така. Тук сега ще поставиме... Още едно май трябва да е. Я да ви бе. Ще стане ли? Айде де. Добре. Значи още едно точно. Хоп. Ето така. И да. Това ще бъде нашият кукшарник, ето така ще го направим. Добре, нещо за батерията изписа. Все тая. Хоп. Така. Това ще бъде достатъчно да се събере кокошката вътре, нали? Точно тук не. За жалост точно тук не. Трябва да го издигнем явно. Хоп, ето така. Тук ще трябва да редиме слабчета. Тъй. Хоп, тук сега направо блокчетата си лепиме. Ето така. Тук това. Даже това тук мога да го промениме. Айде. Чупи. Чупи де! Разгеле. Тъй. Не. Така. Айде де, когато трябва да е нагоре, не е нагоре, пък и обратното.
Така. Така ще ни бъде кокошарника. Мисля, че ще стане добре. Само външно не знам колко ще бъде красив, но това не е важно. Ето така, така. А защо слабчета? Ужас бе. Оцелих го добре. Тук обаче не трябва да е такова. Защо и тук? Ужас. Тъй. Така. Мисля, че ще успеем да го направим без никакви проблеми. Поне така мисля, пък ще видиме. Хоп. Само покрива, може би. Не знам даже дали да му го правя. Така. Опа. Значи, така ще бъде. Покривът ще му направя от слабчета. Паяк. Дайте първо да направим вътре. Така. И че запомних как беше точно. Тъй. Опа, не тука. Хоп. Тука. Не тука. Или там беше. Не е там. Тъй. Там. И готово. Та, готови сме. Опа. Хоп. Айде де. Тук направо блокче. О, не. Също не мога блокче направо да лепя. Айде. Защо не ще да се постави? Постави се. Така. Тук още едно. И готово. Така. Сега да направим нашият покрив и след това сложим кокошленцата. Така. Тук сега как ще го оцеля? Оцелих го. Тук. И готово. Така. Това. Пътечката ще я доправя без да снимам. Нещо сега ще направим, айде. Сега ще направим. Така, само да намерим сега яйцето за кокошка. Как беше кокошката, бе? Чики, ето я. Хоп. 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 Постави ли се? Добре, постави се. Тъй, надолу. Тук. Та леко така излезе. Бързо да теглиме ножа. Къде отиде? Къде отиде, бе? Не знам, само си изгубих са яйцето. Браво, толкова време го търсех. Хоп, ето го. Абе, ей! Как отвън ще ми се спалвате, бе? What the fuck? Вътре непослушници такива. Малко кукшле. Готово. Така, и сега да правим пътечката. Значи, за нея, както казах, гравел. Това. И това е. Така. Тръгнах едно, сега правя друго. И готови сме, хора. Врата за сега не мисля да му лепи, защото нека бъде отворен. Това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако и така хареса, го оставете в коментар и се абонирайте за моя канал, за да не всеки ден. Боричак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!